Аз съм заместник-председател на КРИП. КРИП е най-голямата българска работодателска организация. В КРИП членуват повече от 12 500 фирми и има над 850 000 работници. КРИП произвежда 2/3 от вътрешния продукт на България. Има представителство във всички сфери, включително в минна индустрия, транспорт, туризъм, всички за целия бизнес. Много чуждестранни компании, най-големите чуждестранни компании са членове на КРИП. Имаме всички банки са при нас, заобщо целият бизнес в България, членове при нас големия бизнес, едрия бизнес, а кинди не са едрия. Тук сме по покана на камерата в Бирот. Ще подпишем днеска меморандум. Ще правиме съвместни дейности в България и в Сърбия. Имаме добри, както може да се каже, планове за съвместна дейност. Да могат да работят спокойно българските и сръбските компании и в България, и в Сърбия. Да имат, както може да се каже, опора, да бъдат сигурни в своята дейност. Ще им помагаме в законодателство, ще им помагаме в работата с местните власти, с началниците, с местната, с всички. Дали сте в фабриката? Какви са? Бяхме в няколко фабрики. Да, добре харесаха ми, добре изглеждат, с съвременни технологии, с добро оборудване, добри машини имат, добре работят. Кои са първи форуми са радни дали? Измежду вас и наша комора. Шта планирате първо да радите? Първо, сега ще подпишем меморандум. Там в този меморандум се казва какво ще правим, как ще го правим. Много работа ни чака. И много се радваме, че ще направим това сътрудничество. Хвала.